Привет от кухнята на Гринго. Бързи бисквити, втора рецепта с бадемови ядки. Използва се, показвам. Първо, много важно, бадемово брашно. Счукани бадеми, сурови, маргарин, захар и оризово брашно. Една чайна чаша бадемово брашно. Поръсваме с бадемови счукани ядки. И около тя е мерна чашка, значи 50 мл оризово брашно. Много е важно, защото помага на смесването. Бъркаме. Е много по-лесна рецепта, много по-бърза. Добавяме най-малко 2 супени лъжици захар, защото не ги искаме специално да са сладки. Ако ви харесват по-сладки, можете да се сложите повече захар. Айде, аз слагам 2,5. И след това добавяме 3 супени лъжици, е така на око, маргарин. След като добавим маргарина, се почва и се бърка, докато се смеси много хубаво. Значи, в момента, в който имаме объркана така с лъжица сместа за бадемови бисквити, трябва да се меси и да се направи топка, също както увесените бисквити. И затова добавяме оризово брашно, за да може да се направи на една топка, така на една топка, и след това да се източи. В този момент добавяме малко оризано брашно, така отгоре, само за да не залепва много, защото маргаринът залепва повече от олиото, и слагаме за разточване. Първо го приготвяме така и след това разточвам с точилка насам и насам. И готово! Започваме винаги от средата. Първа бисквитка, втора бисквитка, трета, четвърта и така насам. От център към края, за да може колкото се може повече да се използва цялата смес. Добре оформени е така долу-горе бисквитки, обаче не се губи излишно време въобще за първа. Тук се взема по-малка формичка, да се използва малко повече. И готово! След това се взема така. Отделя се неизползваната смес. Тия с малко повече внимание и се слагат върху оризова хартия за фурна. Отделя се ето така това, което е излишно, и се добавя тук. Готово. И готово. Вече имаме вторите бисквитки готови за фурната. И готово. Втората рецепта. Чудесно направени бисквитки, готови за фурна.
Да ви е вкусно!